скок на местните данъци и такси в редица населени места у нас. Анализатори изчисляват, че повишението в отделните населени места варира между 16 и 500%, забележете. За сега непроменени остават таксите в трите най-големи града у нас – София, Пловдив и Варна. Нека да видим обобщението на колегата Георги Карамфилов. Още с встъпването в длъжност на новите общински администрации актуализацията на данъците е започнала. В повечето градове те не са били променени от 10 години. Такса смет попада в увеличаването на местни данъци и такси. Въпреки ръста на приходите обаче в общинските хазни, някои общини казват, че въпреки това няма да могат да покрият разходите за сметоизвозване. Такъв пример е община Златица, където предвиденото увеличение е с 500% спрямо сегашните нива. То обаче не е било допуснато за разглеждане от общинския съвет. Инфлацията, заплатите, изключително много са се повишили цените на горивата, на електроенергията. От община Златица казват, че целият пакет е предвиждал увеличение с не повече от 40 лева средно. Тъй като не са били приети, обаче, общината е изправена пред дупки в бюджета. От порядъка на 150 до 200 хиляди няма как да покриеме очаквани разходи с приходите, които се очаква да съберем. В Бургас пък такса смет за гражданите ще нарасне средно с 15 лева. Промяна в тази посока там не е правена от 15 години. Главната причина за актуализацията е нараснелите дейности по сметопочистване, сметосъбиране, извозване и депониране на отпадъците. Увеличението ще доведе до по-качествена услуга, тъй като инвестиции в сметопочистването, извозването и депонирането на отпадъци се правят постоянно. Друг град със сериозен ръст на данъците и таксите е Русе. Пред градския парламент кмета на общината е дал подобни аргументи като тези в Златица. Трайно нарастващите разходи се обезпечават с трайно нарастващи приходи. Изчисленията сочат, че само за последната година всички разходи са скочили с над 14%. Хората в Русе приемат аргументите, но искат по-качествена услуга. Никой не би бил доволен от увеличаване на данъците, но няма как, трябва да бъдат платени. С сметосъбирането може да се повишат, но някъде не се изхвърлят на време, през нощта да речем хлопат я. Инфраструктурата трябва да се поддържа по някакъв начин. Това е единствения начин с данъци. За новините на Нова, Георги Карамфилов. Четвъртият по големина град у нас, Бургас, е първенец сред големите общини и увеличи такса битов отпадък с цели 30%. На какво се дължи повишението, ще научим сега от Цеца Алексова и нейните събеседници. Цеци, здравей! Здравей, Лори. Точно така. Доскоро беше 1 промил такса смет в Бургас. Сега с новото решение на Общинския съвет вече 1,30 промила. Но какво доведе до искането и съответно одобрението от Общинския съвет в Бургас? Това увеличение сега ще ни каже заместник-кметът по финанси Станимир Апостолов. Здравейте! Здравейте! Решението беше продиктовано от това, че в продължение на 14 години такса битови отпадъци в Бургас не е променена. Става въпрос за жилища на граждани. Тя беше на 1 промил през 2009 година решена. И поради нарасналите разходи по план сметката за чистота, разходите по план сметката нарастват с по-високи темпове, отколкото нарастват приходите по такса битови отпадъци. Въпреки че Бургас е от градовете, които имат най-много нововъведени жилища, това наложи и актуализиране на таксата битови отпадъци. Как ще се усети от нас обикновените граждани, защото това са едни 30%, чисто в реални измерения? Да, правили сме изчисления. В реални измерения средностатистическото бургаско жилище, увеличението му ще бъде 15-16 лева в този диапазон, докато в централна градска част, в по-скъпите имоти, които са 100-120 квадрата, ще е максимум 30-35 лева. Това не са никак малки суми. Защо има разминаване между жилища в отделните комплекси като квадратура? Вижте, тя е такава методиката, по която се изчислява такса битови отпадъци на основа на данъчната оценка на самото жилище. От повече от 10-12 години в публичното пространство циркулира метода на плащане, замърсителя плаща, но и към тази дата все още нямаме методика утвърдена от Министерството на финансите, нямаме законодателна рамка, която да можем общините да я прилагаме. Това справедливо ли?
мисли, че това е най-справедливия начин и според замърсителя да плаща толкова, колкото генерира буклук, колкото генерира отпадък. Имайте предвид, че ние увеличаваме, актуализираме такса битови отпадъци само за граждани, които по изчисление и замервания генерират 2/3 от отпадъка, докато 1/3 от отпадъка се генерира от фирми, а тяхната такса е достатъчно голяма, така че трябва да има и някаква справедливост. В кои комплекси в Бургас ще се плаща най-много? Най-много, разбира се, най-високите данъчни оценки са в централна градска част. Всичко това, съгласни сме да кажем, така или иначе, приятел от Общинския съвет, съгласни, несъгласни, ще плащаме. Ще доведе ли до повишаване на качеството на услугите, свързани с сметосъбиране? За да се запази и за да се подобри качеството на услугите, беше нужна тази актуализация. Община Бургас инвестира средства в това. Вече втора данъчна кампания. Ние правим активна информационна кампания заедно с данъчните съобщения. Гражданите получават брошури, на които е указано в кои контейнери, какви отпадъци се изхвърлят, за да се подобри културата, за да може да стане разделението на отпадъка още при източника. Освен това, ние имаме народна инсталация за биоразградими отпадък и в момента тече тази кампания с кафевите кофи за такива отпадъци. Всички големи магазини, всички тържища, всички ресторанти да ги използват, за да може да се оползотворява по-добре, за да не може да пълним депото с отпадъци. Очаквате ли, въпреки че вие казвате около 15% ще е чисто реалното измерение на увеличението, да има хора, които по една или друга причина няма да имат финансова възможност да се издължат към общината и да се генерират едни бъдещи невземания от вас? Вижте, увеличението, икономическата обстановка в страната 2009 година и в момента е коренно различна. Увеличени са разходите в пъти за работни заплати, увеличени са разходите за издръжка на сметопочистването. Според мен поносимо е увеличението и ще осигури един плавен преход към преминаване на метода замърсителя плаща, тъй като имайте предвид, че когато влезе в сила рано или късно този метод на плащане, такса за гражданите ще е доста по-висока. Благодаря ви за този разговор. Както разбрахте, такса битови отпадъци в Бургас се увеличи вече с 30%. Причините ги чухме от първо лице. Благодарим ти, Цеци, за тази информация. Сега сменяме рязко темата. Въоръжен грабеж в Стара Загора. Рано тази сутрин нападател е нахлул в бензиностанция на един от входовете на града, заплашил е касиерките с оръжие и е взел пари от касата. Според източници на Нова, мъжът е криминално проявен. С повече подробности сега включваме Георги Манев. Жоро, здравей! Какво знаеш към този час? Здравейте! Има информация към този час за грабежа. Това е бензиностанцията. Тя се намира на изхода на Стара Загора, посока Казанлък. Това, което бе потвърдено и от полицията за Нова, е, че в крайна сметка е бил направен грабежът, като сигнал за него е получен около 1 часа тази сутрин от касиерът, който е бил на смяна. Обирът е бил извършен от 31-годишен мъж, който е криминално проявен. Веднага след сигнала полицията е започнала да действа, като е направила заградителни действия, а мъжът е заловен на няколко километра от тук, не много далече, в парк, който се казва Езерото. Мъжът, забележете, бил заловен от полицията, като е хвърлил всичките си дрехи и буквално са заловили гол мъж, най-вероятно с идеята да се отърве от всички следи, извършени от грабежа. Но пък са намерили парите. Той е криминално проявен по наша информация и за предишни обири. Това, което знаем, че няма пострадали при този обир, но също така не е намерено оръжие, дали хладно, дали огнестрелно. Към този момент полицията не потвърждава. От прокуратурата обявиха, че още през днешния ден ще е повдигнат обвинение срещу 31-годишният криминално проявен мъж. Това е информацията, с която разполагаме. Не знаем и сумата, която е задигната от нощната смяна. Това, което разбрахме към този
този момент е, че вероятно сумата не е била толкова голяма, тъй като крайна сметка оборотът на бензиностанцията се отчитал 12 часа, т.е. застъпва другата смяна. Дали е така? Каква е сумата, която е взимата от полицията? Те първа предстои да разберем. Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Още подробности очакваме от теб в емисиите новини. Реклама сега, уважаеми зрители. И влизаме в студиото след това с председателя на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров.